Последния месец получих страшно много пиар пратки, така че нека да ги отворим набързо заедно. Започваме с NYX. Те ми изпратиха за първи път всъщност, ми изпратиха ето тази уникална кутия. По-сочно е по-добре. Аз съм абсолютно съгласна с този слоган. Пратили са ми писмо в бутилка. Имам 6 гланца на NYX. Apparently, they're lip stains. Никога преди не съм пробвала lip stain и ето това е резултатът. Наистина най-любимото ми нещо от това да съм инфлуенсър са всичките пиар пратки, които получавам, защото се чувствам все едно идва рождения ми ден. Така че много благодаря, NYX! Love, love, love! Следващата пратка е от Giorgio Armani. Ми изпратиха един от новите им аромати. Знаете, че обожавам парфюми, така че за мен това е страхотно нещо. Това е техният парфюм My Way на Giorgio Armani. Искам да направя ревю на този парфюм и вече го бях използвала в Флоренция, тъй като исках да се насладя на този аромат преди да дам своето мнение. И изглежда по този начин. Просто уникален. Перфектен пролетен летен аромат. Беше перфектен за Флоренция и нямам търпение да направя видео ревю на него, когато имам повече енергия. Следващата пратка е от Valentino Born in Roma Extra Dose. Използвах този парфюм веднъж, може би преди 2 седмици, когато излизах навън. Това е парфюм за момичешка вечер навън из града. Продължаваме към Maybelline. Maybelline ми изпратиха разкошна пратка с най-любимите ми продукти от Maybelline. Oh my god! С малка книжка, която... с какво идва? И вътре има 3 спирали. Lash Sensational, Sky High, Firework. И на последно, но не и по важност място, получих пратка от YSL. Получих нова версия на все така любимият парфюм YSL Black Opium. Този е The Glitter Perfume. Но те ми изпратиха и повече продукти. Спирала на YSL. Никога не съм я пробвала до сега, така че с радост бих я пробвала. Много ми е интересно да видя дали е хубава. Получила съм ето тези 2 ружа на YSL. Може би ето този ще е моят цвят, особено през лятото. How cute are they? И ето това е червилото на YSL Love Shine. Не знаех, че Коледа идва през лятото. Страшно благодарна съм за всички тези пратки. Нямам търпение да направя ревю на тях. Поделете ми какво мислите за всички тези продукти. Чао!